Та ки, то Асприя за сега почива. И първият пропуск пред вратата на отбора на Верис. На Гадюкевич. Сега с това се беше взел Уилмар Джордан, който получава в наказателното поле. Опита и стрел към вратата на Гайдукевич. Така са приемани като добрият вариант за Данило Асприли, Джаксън Менди. Разбира се, в наказателното поле и стрел с глава на Джаксън Менди. 1 на 0 за Литекс, 27-та минута. Ето как четвъртия глух удар в полза на Литекс. Прецени, че ще играе с топката, но Менди го изпревари и една минута Литекс получава много, много сериозно предимство. Прецени, че умишлено ударил съперника си с лакът в тази ситуация Дреляно. Перис остава с човек по-малко след втория жълт картон и съответно червен на този човек. Обаче стига до Николай Бодуров, който стреля опасно отдалеч, но в ръцете на вратаря Гайдукевич. Много по-добро като изпълнение, но малко завари до някъде неподготвен Илко Пиргов, но все пак крайна сметка успя да тара на Вовчен Ли да закачи топката, която отскочи от града турнири. Добро подаване на Асприля към Страхил Попов. Едно от редките включвания на Попов, подаване към Джордан и 2 на 0. Отлична атака. В средата на терена и извеждаш пас в дълбочина, което Перис, а сега Косоков, наказателното поле на молдовците. Засуети се обаче Косоков, все пак успява да върне към Златинов. Удар на Златинов. Спасяване на Гайдукевич. За любителите на футбола само припомняме, че и на 19-ти започва първенството, а сега прекрасна атака на Ловчан Ли дава възможност на Джордан. Струва ми се, че и гостите отпаднаха физически. Повторение, което много добре дава възможност да видим атаката от нейното начало. И отново Джордан срещу него. Кожукари и изстрел на Джордан с десния крак, спасяване на Гайдукевич. Не се справи по най-добрия начин при това изчистване. Твърде неубедителен в действията си. Единствено неточния изстрел на Бугняк спаси Пиргов от това. Да бъде сериозно критик наказателното поле. Сигурен в действията си Васил Божиков. Ето сега добра възможност за Армандо Ваюши да контратакува. Избърза обаче с удара си Ваюши. Тък му получи подкрепата на Момчил Цветанов. В петата вече минута, добавена от съдята, удар на Николай Бодуров. И това ще бъде всичко в този двубой.